Здравейте, аз съм Ани, вие гледате Livebox TV и сега ще ви представим Павел от Rhythm Boys, които днес свирят в клуб Beat Burger. Здравей! Здрасти! Да те попитам, може ли да ни разкажеш малко повече за групата, как започнахте? Групата е много стара. 73-та година е основана и от основателите няма никой вече тук в групата. Аз съм в групата от 81-та, направена е с цел да свириме в нощни клубове и танцови заведения, не само в България, и в Европа. И по принцип групата е работила повече навън. Супер, а там как се развива? Там ни знаят по-добре, повече отколкото тук. Какъв стил свирите? Едно време свирихме всякакъв вид танцова музика, от валсове и танга до най-модерни диско парчета и рапове и фънк парчета. Сега вече музиката е повече като хоби и може да свирим каквото си искаме. И затова свириме рок и ритъм и блуз, защото това най-много ни харесва. Чудесно, той май хората това най-много харесва, така че... Веселим се всички заедно. Разбрахме, че се занимаваш по принцип в друга сфера. Как музиката ли избра в крайна сметка? Ами не, те винаги са вървели заедно. Някакъв мъдрец беше казал, че няма нищо по-хубаво от математиката, освен музиката, която също е математика. Така че те двете вървят заедно. Аз имам инженерно образование, така че те са вървели паралелно винаги двете неща. Важното е да се съчетават нещата. Точно така. Получава се примерно. Имате почитатели, които ви викат за свои си партита и забавления? Значи, понеже почти всички в групата имат някакъв друг бизнес и това е по-скоро хоби, свирим рядко, свирим обикновено един път седмично, но когато някой приятел празнува 50 годишнина, например, или някакви фирмени празненства, или като сега новогодишни, свирим по-често. Имате ли авторски песни или се занимавате само с кавъри? Нито една авторска песен нямаме, по простата причина, че нито един от нас не се изживява като някакъв творец. Ние сме по-скоро едни добри занаятчии. Правиме си кефа, свирайки музика, която ни харесва, сътворена от малко по-умни хора от нас и малко по-известни хора от нас. Нашата амбиция не е да правим собствена музика, за разлика от много други млади. Ние сме вече на възраст, нашата цел е удоволствието. Разбрахме, че сте имали изяви в Лисабон и в Москва. Възнамерявате ли да имате други такива изяви в чужбина? Имаме много често ни канят, те си ни познават в чужбина и ни канят от време на време, но не ходим вече за по цял месец, а ходим само за частни такива мероприятия, партита или един-два концерта и се прибираме. По принцип правим го често, поне 2-3 пъти в годината сме някъде навън. Тъмън за разходка малко. Замислили ли сте се да поканите някоя дама? Едно време, като пътувахме из скандинавските страни, се водехме като оркестъра на женомразците. Не обичахме да има жена между нас, защото се нарушаваше, как да кажа, сплотеността на мъжката част от групата. Това не пречи, на много пъти сме работили с изявени певици. Няколко турнета с нас е правила Йорданка Христова, говоря отдавна, преди 25 години.
С нас се пяла Марги Хранова, с нас се пяла Нели Рангелова, с нас се пяла Камелия Стоянова, която сега е по-известна като Камелия Воче. Пели са момичета с нас. Добри певици. Може ли да кажете малко за вашите фенове, някоя скорошна изява следваща и, например, къде могат да ви намерят, кога ще имате следващи изяви и ваши неща? Имаме уебсайт. Пардон, сега ще го покажа. Вижда ли се? Там обикновено пише, но най-сигурна е работата да ни намерите тук в Битбургер всеки петък. През зимно-пролетния сезон. До някъде до към май месец, след което лятото всеки прави друго и после на есен пак. Това е принципно така да върви. Желаете ли нещо за Livebox TV? Успех! Много ми харесва идеята за живо предаване по интернет, което много трудно се случва иначе. Знаете, нашествието на плейбека във всичките му форми, плейбек, сингбек и така нататък. Ние сме върли противници на това. При нас няма една нотка изсвирена не на живо. Така че приветствам идеята, дързайте! Мерси, това беше всичко за Livebox.